Здравейте, приятели! Добър вечер! По традиция ще направим един радостен, обзорен контракоментар. Първо, разбира се, ще изчакаме да се включат колегите от ДАНС и НСО, защото ще си говорим за премиера и за президента. Да видим, все още няма никой. Много интересно защо така. Ето, колегата от ДАНС вече се е включил. Виждам, че и колегата от НСО се включва. Така, приятели, само секунда, е така малко по-далеч, че да се виждаме по-добре. Така. Както казах, днес ще направим един много бърз обзор на радостните новини от днешния ден. Прочетох с изумление и с радост, уверявайки се в това, че президента за пореден път се грижи за това България стабилно да е ситуирана като троянското магаре на Кремъл в Европейския съюз и НАТО, призовал българските политици да не бързат по отношение на Венецуела, за да се решали нещата там по мирен път. Обърнете внимание. Президента Радев призовава по мирен път българското правителство да не бърза да признава опозиционния лидер за легитимен, за да се решали нещата там между опозицията и управляващите по мирен път. Какъв е мирният път, който чертае Мадуро? Събира национална гвардия 50 000 души. Привет, Любо! Привет и на теб, Нина, здравей! Ето, и от мен един палец. Тоест, президента Радев се грижи устойчиво за интересите на Кремъл в не само в България, лобирайки за Грипен, но и във Венецуела, призовавайки българското правителство да не избързва да признае признае опозиционния лидер за легитимен лидер на Венецуела. И това нещо той го прави под предлог да се запази мира и да се решали проблемите по мирен път. Отново повтарям, това нещо се случва на фона на призива на Мадуро, не на призива, а на заявлението на Мадуро, че формира там национално опълчение някакво, нали, по типичния комунистически сценарий, което очевидно има за цел да, така, да подскаже, че е напълно възможен сценария, познат за всички комунисти. Тая власт сме взели с кръв и с кръв ще я дадем. Какво е интересното обаче? Интересното е, че премиера Борисов също се грижи за интересите на Русия, не само в България, но и в Венецуела. Защо се грижи в България? Помните от случая с Скрипал? Борисов подложи под съмнение качествата на британските служби, които ясно казаха, че има руснаци, че опита за убийство на Скрипал е извършен от офицери, от служители на шпиони от ГРУ. Борисов каза, той аз знам как се разследва. Аз съм голем разследвач, разследвал съм престъпления, това и онова. Искам доказателства. Помните какво каза Борисов. И до този момент, въпреки че целият нормален цивилизован свят изгони по един и друг повод, основно заради случая с Скрипал, руски шпиони, Борисов не само, че така не гони руски шпиони, ами вижда се, че работи отлично с кандидатите на, в пълен синхрон, с кандидатите на Кремъл, с кандидатите на ГРУ, с политическите импланти на ГРУ в България, какъвто де-факто се явява президента Радев. Знаем много добре. Номиниран след среща на Корнелия, другарката Корнелия, с генерал Решетников. Тоест, ето ви първата радостна новина. Първата радостна новина. Борисов и Радев работят в пълен синхрон, за да удовлетворят геополитическите интереси на Руската федерация, не само в България, но и в братска социалистическа Венецуела. Радев призовава правителството да не бърза да признае опозиционния лидер в Венецуела за легитимен и, разбира се, другарката Захариева, Екатерина Захариева, до този момент не е обелила и дума в тази посока. Втората радостна новина от днес, приятели, тя е от вчера всъщност. Друга една другарка в управлението, другарката Нушка Петкова, Теменушка Петкова, заявила, че Турски поток щял да има отклонение към България. Сега,
понеже аз не съм много запознат с проблемите на енергетиката, да го кажем така. Ангеле, добър вечер. Виждам, че Герео е тук. Точно така. Написал си го грешно. Не Герео is here. Герео с здес. Трябва да напишеш. Веднага се поправи. Така. Другарката Нушка, Нушка Петкова, заявила по БНР, че Турски поток щял да има отклонение към България. Питам аз. И отговор, не искам. След като Турски поток се отклонява към България, нали, знаем много добре, чисто лингвистично, да разсъждаваме върху термина отклонение. Имаме един път, имаме едно трасе, трасето на Южен поток. В дадена точка Южен поток има отклонение. Южен поток 2, да го наречем условно. И това отклонение Турски поток, извинявайте. Турски поток. Нещо се чува за хъб. Да, ще стигнем и до хъба постепенно, надявам се. И в дадена точка Турски поток се отклонява и тръгва към България. И отклонението го наричаме Турски поток 2. Питам аз, на къде продължава основното трасе? Приятели, обявявам конкурс и конкурсът ще бъде с награден фонд. Сега ще го измислим какъв. Гостуване в контракоментар на този, който ми посочи на къде продължава Турски поток основния, от който Турски поток 2 се отклонява към България. Това също условно, не казвам условно. Ето, това е трасето и в даден момент трасето се отклонява към България. На къде продължава, простете, нали, това е просто така се получава, на къде продължава основния Турски поток. Нали, това не е среден пръст, това е символиката. Турски поток, трасето, отклонението. Отклонението го махаме, на къде продължава основния Турски поток. Надявам се, че СЕМ няма да се сезират заради тази символика. Така, аз нямам отговор на този въпрос. Другото нещо, което е. На мен лично, отговор на този въпрос минава през една много проста хипотеза. Следната. Българското правителство, в лицето на другарката Нушка, в лицето на другаря Борисов, любимия на всички ни генерал-лейтенант, доктор хонорис кауза Хаджи Бойко Борисов, продължават да се грижат за интересите на Кремъл, геополитическите интереси на Кремъл. Защо? Защото идеята на Турски поток, начинът по който се анонсира, включително и от българските политици, очевидно има за цел да помогне на Кремъл да размаха пръст на Украина и по този начин тя да бъде заобиколена и руски газ да продължи през България към Сърбия и към Унгария. Това е една напълно валидна хипотеза, която, надявам се, никой от вас... Не. Минчо Стоянов, Турски поток минава през България към Турция и към Сърбия, прощавай. И другарката Нушка каза, че това е отклонение. Питам аз, откъде се отклонява тръбата за България и на къде продължава основна тръба? Ето това е моя въпрос, с който искам да отговори някой от вас и за награда, наградния фонд е гостуване в контракоментар да обясни на драгите зрители какво се случва, коя е основната тръба, от която се отклонява към България Турски поток. Това, за което говори Теменушка Петкова. Моят сценарий е, че просто България за пореден път се превръща в троянското магаре на Кремъл и сега ще послужим като един инструмент удобен Кремъл да притиска Украина, заради това, че е напълно възможно тя вече да бъде заобиколена. Това е моята скромна хипотеза. Други въпросът, дали наистина това, за което всички говорят, че вече тук има някаква диверсификация, ще бъде спазено условието там за еди къв си процент минимум да бъде газ различен, альтернативен, диверсифициран подход и така нататък. Дали всичките фирми, които, нали, заяви и Теменушка и другите, нали, те там швейцарска, не знам това. Между другото, за швейцарска аз се поинтересувах, попитах хора, които знаят много повече от мен по въпроса и те ми наведоха така мисълта в една много интересна посока. Всъщност въпросната швейцарска фирма търгува с руски газ и тя присъства там, където присъства Газпром. Титке, Теменушка го казва. Отивате на сайта на БНР, пишете Теменушка Петкова, Турски поток и ще видите. Тя говори за отклонение. Аз не си измислям. Ангеле, поканен си. Не знам кой преди теб. Ще проверя в коментарите, който пръв е отговорил на този въпрос. Го поканвам в контракоментара да обсъди, да разподели своите наблюдения за Турски поток. Но моята хипотеза, ориентирам се към приключване, стига до там, че
Струва ми се, по този начин България отново запазва своята стабилна позиция на троянско магаре на Кремъл в Европейския съюз и НАТО, като става удобен проводник на геополитически интереси на Кремъл да притиска Унгария, Украина, заобикаляйки пътя на газа, заобикаляйки страната през Турция, България и нататък към Европейския съюз. Това е така една моя скромна хипотеза, която лично аз смятам за напълно валидна до опровергаване. Приятели, това бяха двете радостни новини, ще ги обобща, с което ще се разделим. Първо, президента Радев призовава де-факто да подкрепим Мадуро. Да не бързаме да признаваме опозиционния лидер за легитимен, за да се запазила стабилността. Как се грижи самия Мадуро за това? Като е свикал национално опълчение 50 000 души. Той го съобщава. И ние сега трябва да подкрепим комуниста по волята на президента Радев. Ето виждате колко устойчиво и стабилно той защитава руския интерес, защото кой друг подкрепя Мадуро? Кремъл и Путин. И сега и ние трябва формално, де-факто да го подкрепим, макар и буквално прочетено, но и това ще бъде някаква псевдо така неутрална позиция, която обаче е изключително удобна и за премиера Борисов, и за външната ни министърка Екатерина Захариева, които все още дни наред сякаш имат сливи в устата, независимо от призива на Европейския парламент да бъде признат опозиционен лидер в Венецуела. И второто нещо, България успешно продължава стабилно да запазва своята роля на, както го казах вече трети или четвърти път, на троянско магаре на Кремъл в Европейския съюз, правейки всичко възможно да прикрие елементарния, прозрачния план, че през Турски поток в България ще влезе отново 100% руски газ, като по този начин ние пък ще навредим и на Украина, с която иначе декларативно имаме чудни, прекрасни взаимоотношения. Приятели, това беше днешния контракоментар. Благодаря ви, че изгледахте. Както знаете, който не шерва е червен, споделяйте, коментирайте, ще прочета. Утре пак ще коментираме радостите новини. Лека вечер, чао!